Областен информационен център Добрич проведе втори ден на отворените врати в Добрич в сградата на Висше училище по менеджмент. Събитието е част от националната кампания «Успешни заедно». Домакин на втората среща бе фирма Метал Агро в лицето на господин Найден Йосифов, управител, който постави началото на срещата с презентация на проект «Технологична модернизация на производството на Метал Агро», по който са закупени 7 машини, и проект «Инвестиции в модерно технологично оборудване» са закупени 4 машини. И двата проекта са финансирани по оперативна програма «Развитие на конкурентоспособността на българската икономика 2007-2013 година». Дружеството е създадено през 1950 година в Добрич, като много български предприятия и Метал Агро възникна като голяма занаятчийска работилница за селскостопански инвентар, но е първият производител в страната, който преминава от занаятчийския период към етап на промишлено производство на селскостопански машини в заводски условия. През изминалите 60 години от своето съществуване в дружеството са се произвеждали сломопреси, почвообработващи машини, ремаркета за трактори, прикачни комбайни за прибиране на царевица, приспособления, хедери за прибиране на бобови култури и соя. Днес фирмата произвежда хедери за слънчоглед, хедери за царевица, приставки за рапица, раздробители за слънчогледи и рапични стъбла. Но машината, с която се свързва името Метал Агро, както в България, така и в целия бивш източен блок, е ПСП-1.5. Тази умна и рационална конструкция остава ненадмината и до днес по заложените в нея принципи за прибиране на слънчоглед с минимални загуби. Друга сфера, в която се развива предприятието, е плод на дългогодишно сътрудничество с големи и утвърдени фирми от Германия от бранша на автомобилостроенето. За немските си партньори дружеството произвежда части за вграждане в транспортни средства и сервизно оборудване. Целият производствен цикъл е в рамките на фирмата – от леене на чугун и стомана до праховото или класическо боядисване на готовия продукт, извършване на 100% контрол за качество на материалите и 100% контрол на продукцията. Найден Йосифов сподели, че фирмата разполага с персонал от 80 човека, специалисти в съответните области. В тази връзка фирмата ще се възползва и по програмите за заетост, допълни той. В заключение, Найден Йосифов посочи, че фирма Метал Агро успява и със собствени средства да купува машини средно в рамките на всеки 2 години по една машина, като и тази година е планирана такава дейност. По този начин фирмата е успяла да закупи общо 3 машини. Несъмнено обаче европейските средства са тези, които са дали тласък на фирма Метал Агро с един век напред, добави той. От своя страна екипът на областен информационен център запозна присъстващите с възможностите за европейско финансиране на бизнеса през 2016 година, включително и предвиден прием на някои от мерките по програмата за развитие на селските райони. Представени бяха и финансови инструменти в подкрепа на бизнеса. Маринела Георгиева, главен експерт, координатор, инженер по животновътство към Национална служба за съвети в земеделието офис Добрич, от своя страна представи в детайли подмярка 6.1 стартова помощ за млади земеделски производители, тематична подпрограма за развитието на малките стопанства и подмярка 6.3 стартова помощ за развитието на малки стопанства. След края на събитието екипът на областен информационен център заедно с представители на медиите посетиха на място базата на фирмата Домакин. Следващият ден на отворените врати областният информационен център Добрич ще проведе на 15 април, петък, в залата на община Каварна, първи етаж.